Здравейте, всички, аз съм Бея Гейминг и днес искам да ви припомня какво е Minecraft 1.0. Това. Дори не мога да го напиша в чата. Представете си колко стара бил Minecraft, не знам колко време. Така. Това се прави на Max FPS Particles на All. Ей така. И този Minecraft е доста лекичък. Лекичък, честно ви кажа. Ето има захарни тръстики, няма емералди. Текстурата на гравел още не е поне на саплинга. На саплинга ще кажете, че няма разлика, не има разлика. Малко по-тъмничко е нещо подобно, още кожаната броня не е променена текстурата. Като цъкна копчето не може да ви го сложи в инвентара. Едно, две или три там, което цъкна. Ето тук още пържолите и там пилетата имат черни ограждения около тях. Не знам дали са забелязали, но в по-новите версии са махнати. На ябълката също имаше една промяна. Само намеря ябълката. Да, ябълката също има промяна. Още какви промени има в по-новите Майнкрафти? Доста промени са. Ето тук даже има празни неща. Enchanting, букове няма. Много неща няма. Даже мисля, че няма и такъв редстоун регулатор и така, както се казваше. Защо си мисля, че го сега ще намеря. Но ето на тези бражоли се също не махнат от това. Ето го, редстоун репитър. Да. Мисля, че го добре. Още текстурата на коклобинса не е променена. Да, много неща не са променени. Може да пусна някоя по-стара версия да види, че в нея дори кабълстоун е променен, букчета няма. И от ТФ имат скрол, това. Не мога да си сложа бронята с десен бутон, ако не съм на survival shit. Так, това просто е пълен бутлък. Сега ще се пусна на survival, за да видим. Горе да окажа след нещата в survival мода. Не мисля, че ще е нещо по-различно, но нека да видим. Все пак да се подсигурим. Така. Вау, много малко. FPS. Добре, това защо се показва? Болка за очите. Ето тук още няма текстура на... Как да ви обясня? Бутчета има... В такви неща няма килимчета, като се замисля. Ето вижте тук рязката смяна на байлните. Ето тук също за да не пише байлните. Не пише байлните, what the fuck. Виждате този газ като някак си по-светъл, а тук вече изведнъж става тъмен. Тук направо става черен, what the fuck. И ето гравела, като се замисля. Старата текстура на гравела не беше толкова хубава. Може би промяната на гравела беше... Не беше единичен апдейт. Но ако искате сега ще се върна с малко по-стара версия на Minecraft. Така, и съм отново тук, този път с алфа версия на Minecraft. Minecraft Alpha V1.2.3. Motion Texture Packs, Multiplayer. Ето тук направо трябва пишете IP-то. Тук може да правите определени светове, не може да ги именувате, не може да ги правите survival, creative. Като се замисля, сигурно и бучета няма. Сега ще проверим да показва още версията отгоре. Като цъкна F3 не седи постоянно, това трябва да задържаме F3 за да седи. Просто голяма шитня и ми цепих апаратството. Защо стара версия. И не мога да влезе на креатив да видя. Текстурата на граса отгоре може би е малко по-различна. Добре, на нормал. Фар, нормал. Вау, графикс фенси. Лимит фреймрейт. Тази Майнкрафтка доста лагване. Не може да тичаш дори. О, да. Как не мога да тичаш? Това е жал. Искам да се върка, още да ви покажа текстурата. Ето тук даже текстурата на това е променена.
Ще се поменя просто, като се замисля какъв е бил Майнкрафт и какъв е сега. Ми става лошо. Защото сегашния Майнкрафт... ОГА! Не мога да си направя крафтинг тейбъл. Като цъкна Е и не става нищо. Вау! Какво? Подяволите става. Става нещо, може би настройки, контроли. Инвентори с И. Аха! А, тук пък има такива неща, не виждам. А, не мога да ги стаквам ли? И не мога като задържа десния бутон да ги ставам. Добре, това е жалко. Текстурата на крафтинга също е различна. Има черния такива. Така. Ах, както съм свикнал сега просто. Така. Ще поудея с този Майнкрафт. Така, искам сега да видим. Дали Кало Стоуна е такъв какъвто си мисля. Напълно. Да, това е типичен Кало Стоун, да се чуете. Еми да, хора, това беше от мен за този клип. Може да видите колко неща са променени в Майнкрафт. И да, бета версиите, които мисля, че са преди алфата спадат. Сигурно още повече промени има. Така че, това беше от мен за този клип. И преминавам следващия пар ден на Майнкрафт и може би да ви дам да има редстоун тайм. И да, това беше от мен и чао!